Дет се казва в спектакъла ми и в живота ми, Свиленград може да бъде заместен от всеки един от градовете, където съм бил и където, примерно аз съм такова, усиновен в Неапол. Майче, ти не знаеш, ама аз имам там друга майка. Което ми е казала, че мога да отида в Неапол, защото тя прави 365 дни в годината различни манчи. И аз понеже обичам да рафам и те искат да ме усиновиш, защото не, че ти не правиш манчи. Ти учиш хората на френски, така че... Много благодарим. Дали има въпроси след публиката? Ти било чудесно. Но ако няма, бих искала да дам за последно на Невена думата ми, а виждам... Я изчезна с Крис. Как реши точно тези хора да бъдат поканени? Нямах в началото точна представа, че ще са точно тези хора. Започнах от най-близките ми хора. Нева Мичева беше първата, която поканих, освен него, разбира се. Тоест с тях двамата тази идея започна някъде да се избистря. Нева беше човека, който ме насърчи, че всъщност идеята е страхотна, че сега е момента и че е важно да се направи. Започнах от най-близките си приятели. Оказва се, че докато работим по един текст, имам идея веднага за следващия, някак един след друг се намираха нещата. Нева, докато пише текста, споменава на Явор. И така, без да имам предварителен план и без да знам точно колко бройка трябва да бъдат вътре авторите, когато те станаха 22-ма, ми се стори достатъчно завършено и в същото време достатъчно разнообразно число, за да представи темата като палитра. И повече от 22-ма не съм търсила. Смяташ ли, че има два въпроси към всички останали? Понеже аз имах такава възможност преди години да се занимавам с темата за българското разбиране или нещо специфично българско и в разбирането ни за движението и за миграция? Не мисля. Има огромна традиция, още като се почна от турско време, с хората, които са ходили на горбет, които са пътували, връщали се в малките си сърца, носили си нещо. Едно огромно движение, такова едно специфично балканско. Дали тази книга вижда ще се получи по такъв начин, ако в нея присъстваха хора не само от да, тук, има и от България, но не само, но беше направено от някакъв друг, някъде друг. Не мисля, че има нещо специфично българско и балканско. Точно за това всъщност поканих и хора, които са мои приятели, не българи. Бабак Салари, който роден е в Иран, по принуда живее в Канада, но много обича България. Пиер, от който чийто текст Елена зачете, той е пък, има всъщност няколко са такива примерите за хора, които са второ-трето поколение емигранти. И то някакси в времето се разстоява и географски, всъщност корените започват да се губят в един момент. Защото децата започват да говорят различни езици, техните деца и всъщност не мисля, че има нещо, което може да се закотви към една нация. Това всъщност е проблем, който не е проблем, а нещо съществуващо, което касае всички. Дали искаш да ни прочетеш още един малък отказ? Ако кажа нещо, е любезно.